Изпълнителният продуцент на Bloomberg Семин Демокан се включва от Истанбул. Здравей, Семин. Как са турските пазари след решението на Централната банка вчера? Както се очакваше, Турската централна банка запази лихвата без промяна за трети пореден месец на 14%, въпреки повишаващата се инфлация и след като Фед започна цикъла на затягане на монетарната политика. Турската годишна инфлация е на 20-годишен връх, вече минава 54%. Въпреки това, Турската централна банка каза, че инфлацията расте заради войната в Украина и ще се успокои, щом конфликтът приключи. До сега Турция предлага най-ниските реални лихви в света на инвеститорите, минус 40%. Това оказва натиск над турската валута и прави непривлекателен турския дълг. Турската лира се насочи към пета седмица на спад и е втората най-зле представяща се валута от валутите на страните от развиващите се пазари до сега през годината, разбира се, след руската рубла. Бърса и Истанбул се повиши с над 4% тази седмица и се насочи към исторически най-високото седмично ниво при затваряне. Thank you very much for this information, Simin. Симин Демокан от Bloomberg в Истанбул с информация за търговията на турските пазари в края на седмицата.